Здравейте, приятели! Ние сме великолепната петорка, а вие сте в студиото на Коментирай истина или предизвикателство с Дъвки 5. Това до мен са моите приятели. За сега. Цуро. Здравейте. Това е Павката, аз съм Радост. Това е Крис. И Цака, който днес има рожден ден. Да е жив и здрав, много си го обичаме и му пожелаваме само здраве, щастие, любов, късмет и всичко най-хубаво. Пускай клиповете. Ами добре, предлагам да пускаме клиповете. Съгласен. Кое бивши гадже би дала втори шанс? Пиши му. Казва се Димитър. До ден днешен сме приятели и си пишем почти всеки ден. 100% трябва да се надява Димитър да го види това мен. Това... Да. Бек му дава втори шанс, всеки ден си пишем, пращам му всички тези клипчета, които правим. И копа и му пейства линка. Да, е така. Спам го на страната му. Гласувай за мен! Приятели. Ти ще си седнал? А? Ще си седнал? Защото съм дебел, приятел. А, да. Седно и аз. Следващия Беше много готино, да. Ами с кеф, че никой не се сбезе късме за дъра. Можеш да го... Може ли следващия клип? Какво? Ще целуни май човек по врата нещо. Какво стана? Може ли да го пак- видим отново? Това ли? Трябваше ли да стане това? Ти спря да те избира Не, дрек. приятел, целуни приятел по врата. Прилича си на смъно. някакво затвор. Не знам, аз предлагам на хората, като снимат видеята, да се представят или нещо такова, да ни казват по една-две думички, нали? Аз предлагам да нещичко. изпълнява предизвикателството, не само да го покаже какво е. Целуна го по врата. Той го целуна Как или го тя? целуна, видях само дъвката аз. Той иска детайлчо. Не видях никаква целка човека, реве. Как да е? Моля го видя пак. Не видях никаква целка. Slow motion. Да. Виж целу. Да, се чува. Чува се. Това е бил зад това. Извинявам се. Да. Не искам повече. По-страстно. Повече слюнка да се види. Да се види. Да. Да се види малко слюнка. Плюс 16 беше видеото. Да. Децата бяха минус 16. Следващ. Това ме пише заспава приятел по врата, нали? Не. Не се прояви. Не се брои, Той да. нямаше Изненадва. Не, наистина, когато снимате клиповете, моля ви, казвайте ни по една-две думички или поне се представяйте себе си и хората, които са в клипа и целувате. Той толкова няма приятели, че насила ги целува докато си. Докато отишъл на лагер. Как няма, един го снима, един го целува. Защо не целува това, дето го снима? Защото се надява да взема дрон за това. Ще не са приятели. Целият екип. Five Gun. Приятели избира. Следващото видео, моля. Изпей песен на караоке. Сподели доказателство. Това е много удачна песен за един. She got the body like a hangover, but that game of the summertime. She got the body like a Cadillac, but I can see you wanna go for drive. You're a big wing with that two-step on the swing. You're but see anybody. Искаме да го изгледаме до края, как? Що така Искаме да го гледаме до края? Не. Не знам, цялата песен. Аз съм сигурен, че и цялата песен. Приятели, нямам никаква представа, защо казахте, че клиповете са по-здрав миналата седмица. Много по-добре са. Да, определено. Опи пичагата изкараше доста добър фалцет, между другото. Аз съм сигурен, че и той. Може да е някакво... има и доказателство, той не се снима себе си. И нали тук не е може той? примерно да е Мик Джагър или Иги Поп човек и той е само някакъв... Дойде! Звучаш като него, да. Това беше точно Бек Джагър, човек. Павка изпе го ти по-добре. Това без музики по-добре. Но аз съм певец. Имам 3 песни. Колко оригинални? Всичките. Оригинални пародии на Герин Кол. Следващото видео! Кой е най-големият ти враг и защо? Най-големият ми враг е тая круша. Защото аз се удрям, да не нищо и няма. Тя като ме прави и боли.
Ти беше Това беше много много готин. Много ясно. Много готин, много ми хареса това. Как удари? Той се чувства интимидейтед. Някакво се прави хубави клипове. Трябва да го спра. Ще ми вземе пазара. He must be terminated. Ами, браво, много яко бил. Да, бясно смисъл, това въобще не беше окор седмица или нещо. Не беше много готино. Яко беше. Аз Аз бих съм му дала доволен. 5 точки. 5 от 5. 5 дрона. Един хавбайк. Готино беше много. Браво на пича, справил се, страхотно. О, следващото видео, моля. На мен е много интересно това монтаж ли беше Не, с в един кадър беше. слоу-мошъна или... Да, той така беше. Не имам предвид просто репортера дали той така си го е направил или те ни го пуснаха сега така. Защото ако има и монтаж виждаш ли? вече... Той си го е направил, Той така си го ли? направи. Да. Да, Човека ясно. си Страхотно. разбира. Браво! Значи 6 от 5. Човека би чист. Следващото. Така. Пиши какъв домашен любимец би си взел, ако размерът нямаше значение. Всъщност аз имам куче, което е порода Джак Ръсел, но той всъщност е на село. Имам още едно куче, което е голямо. Джак Ръсел е малък. Другото куче ми е немска овчарка, но той е на другото ми село. Значи, Два дена пъцкаме. Не, харесват ме децата. Харесват ме децата, колко са невинни между другото. после ще направим пак Колко сигурно. сърдити физиономии виждам Да. отвън. Да, малко са разочаровани. Следващото видео, моля. Очаквате ли нещо? Здравейте, избрах да участвам в играта Истина или предизвикателство с Дъвки 5. Избирам истина. Каква е най-голямата изненада, която си получавала? Може би годежният ми пръстен от моя любим приятел. Колко приятели имаш, защото той ти е любим. Френдзон, приятел. От любимия ми приятел, другия не ми даваш пръстен, така че е по-назад. На мен пък ми стана мило. И на мен. Мило ми стана. А мен, що ми стана мило? Аз не мога така. Не мога така, колеги. Желая на мадамата да е жива и здрава и всичко хубаво с приятелите. И с другия също. Любимия ми приятел. И с другия също. Еми, който ми беше мило от сърце, от сърце. Пръстен, нали? Мога да се сетя за кое е друго. Тук е един голям диамант. Грамаден диамант на пръста ми. Може би той. Пръстен. О, боже. Следващото видео, моля. Още мисля за Ицак. Той нарисва ми коса. Аз не чувам. Шапчица. Готов съм. Добре да го рисувам, моята. Обърни ми лист. Не. Ето това. Да, бе. Това е цак ли? Поне има някой, който... Това е моето предизвикателство. Браво. Ева, Браво. това беше яко. Браво. Ти се Много добра рисунка, между другото, за затворени очи. Аз не Беше бих доста го направила. абстрактно и Пикасо последния етап от живота си. Като имаш Аз съм образован, аз съм образован, моите момчета. Като имаш Алцхаймер ли? Образован бил. Добре. А какво беше предизвикателството? Нарисува приятел с затворени очи. И кого нарисува? Приятел? Любимия си сигурно. Имаш някой, който искаш да участва? Да, Не, чакай, наградата е за мене. Покажи го. Добре. Те? Хубаво си го изпълни. Ти си... Добре. Следващото видео, моля. А не ли пак капича с крушата? Публикувай видео, на което танцуваш. Сега, където и да си. Опа. Тук някакви дронове усещам. А, не го съм. Тук усещам пръстче. Бяха супер не впечатлени между другото. Гледаха просто е така. Те са с дъвките и се чудят как да го бият. Отиде дрона. Ще трябва да Да. дрон.
Не, аз предлагам направо да му даваме подарък дрона. Не, Какво хапай. мислите? Той очевидно си има дрон. Ами по-хубав, Дрона за да има може да човека. снима по-хубави клипове. По-хубав. По-нов. Ами да, нашия подарък е най-новия. Да. Най-новия, да. Дъвки Фай, подаряме само най-новите подаръци. Приятели, това беше от нас. Благодаря, че ни гледахте. Ако желаете и вие да участвате в тези клипове, да спечелите уникални награди или да снимате клип с нас, отидете на сайта на 5gun.bg.